Ай, ладно, цунка ще яри той, ладно. Цунка яри. Цунка яри. Не, стига бе. Милвай го, тате, милвай го. Любай го, мамо. Милвай го, Айде тате. с ръчичката, с ръчичката. Айде, Айде с ръчичката. Ма дигни и той има, да не вижда не. Дядо не може някой път да ги стигне. Знаеш как се едно? Виж, Божи. Боженка. Божи, Иди там, мамо, виж. иди. Виж, дай да му дава да иде. Виж, Защо не си папка. Да. Папка. Да иде. Тати, сними и детето, Айде, бе. гали го. Айде. Айде. О, тати, виж как го снима. Тук, Божи, виж как какво прави. Айде ти, Божи. Дай, то не снимай сега. Божи. Там, тук съм аз, тук, виж. Божи. Майките ще ти ги тя по-близо до мен да те. Танто ми стой мирно, мамо. Ти да ли пи вино, дядо. Божи, виж. Виж какво прави то. Леко че тя с дош тук в Видаш го, ич не Точно му в пука. камъните, ма, Ич не му пука, иде и царевица то. Помилвай го, тате, я го помилвай. Айде, с ръчичката. Помилвай го, тате. Не иска, остави. Айде, бегай, бе. Тя там да гледа тати. Айде.